църквата се построи от група от хора, между които по предложение на Фондация Православи, с активното участие на административното ръководство на окръг и Своги. Построена е по желание, затова, защото в това место никога не е имало църква. Тук няма место, където хората да се съберат, да направят венчавка, да кръщават децата си, да погребат близките си и т.н. И заради това с много спонсори, много, изключително много спонсори и само с около 25 до 30 хиляди лева от Комисията по вероизповедание църквата е изградена. Всичко друго е дарение, включително местото, включително и изграждането. Майстора, който е Славчо Златков, построи църквата в продължение само на 2 години, няма даже и толкова, като нито един лев за него, само е плащал наници на работниците. А другите, основен спонсор за нас беше ВЕЦ Своге, където дадоха основните материали. Основни материали даде също и господин Черпов. Въобще църквата е построена за народа, защото ние знаем, че народът в настоящия момент ни е разединен. Той трябва да се събере, а може да се събере само на Христовите празници. Нашето ние си го направихме. Ние направихме църква, която смятаме, че ще обедини населението и която е, така да се каже, перлата на тук на дефилето. Слава и чест на Кабакчиев, архитекта, който направи със своя колектив тази църква. Слава и чест! Добре, благодаря! Едно време е било Петков ден празник на селото и сега го наново го възглобяваме. Имаме си празник и на Гергьов ден, но не е лошо да има още един. Пролетта е така. Затова и Курбан днеска направихме за бъдеще. Така ще трябва да продължим.